това е повърнато капсулка от совите, от нощни грабливи и дневните грабливи също го правят с несмлените остатъци от своята плячка, т.е. кожа, кости, черепчета и всякакви такива неща. Ако е яла насекоми, също тук се включват и разни крака, твърди такива чаркове. И е ценно, защото по този начин първо, че може да се определи, първо се определя изобщо наличието на сови, на второ място може дори да се определи вида сова, а на трето място учените по тях могат да направят една такава като моментна снимка на видовия състав, примерно на гризачите в района, защото совата е ловец, който ги лови конкретно, а пък за учения понякога е по-трудно да фане конкретен вид гризач. Ето тук също, нали, това е, тук имаш една по-оформена, е тази и това е съвсем разградената. Чакай да изкараме тази да се вижда.